Добър вечер. Казвам се Александър Монев и съм на 54 години, книгоиздател. Кандидат съм за кмет на район Одесос. Роден съм, живея и работя в район Одесос. Знам всички проблеми на хората в района. Целият ми живот е минал тук. Никога не съм живял другаде или в друга част на Варна. Имам решение за част от тях. За останалите ще очаквам заедно с вас да намерим доброто, правилно решение. Никога в живота си не съм вземал и не съм давал подкупи. Затова и не само за това съм вашия кандидат за кмет на район Одесос. Мисля, че заедно ще успеем и на 25-ти, и след 25-ти ще бъда успешният кмет на район Одесос. Благодаря ви за вниманието. Разчитам на вас. Разчитайте и вие на мен.